Връщаме веднага дебитната карта. Какви са тия работи? Това е електрическа четка за почистване за теб, за колата. 1,90. Аха, а той по-точно как помага на мен? Пак 1,90 да си събираш нещата за подстригване. Добре, това за какво ми е? Това е като снимаме да имаме светлина. Разбирам, това? Пак 1,90. Да носиш рея като караме мотори. Добре, всичко точно, ама не мислиш ли, че това не е моят свят? Тези са за рея, като я возиш да ни и духа. Пак 1,90. Изгарям от нетърпение да разбера защо ми е това. Ами нали все ти пречат моите гримове? Ето 1,90. Няма да ти пречат повече. Ами да не ме стряскаш повече, като влизаш в къщи тихо. А това? Без пари за 1,90 да ти е удобно на плажа. А това какво е? Това е да ти пера обувките в пералнята и да не се развалят. 1,90. А това какво е? Това е да си почистваме дрехите от косми преди да излизаме. 1,90. Обяснявай. Това също е 1,90. Да не ти се измарят ръцете, като си ползваш телефона. Предполагам, това също е за мен. Това е ти да возиш рея в морето. 1,90. И защо са ми две? Едната е за мен, да си мачваме на плажа. Двете за 1,90. Добре, тези наистина вече ми харесват. Цената ще ти хареса още повече. 1,90 за 5 броя. И това ли е за мен? Разбира се, пате. И е само 1,90. С този промокод може да си поръчате всеки един от тези продукти само за 1,90.